Добър ден от BK Properties Invest и от мен Кирил Цветков. С ново предложение. Апартамент на първа линия, равда, двустаен, 78 квадратни метра. Това е кухня, трапезария с кухня. Тук може да видите спалното помещение. Стандартно оборудван. Спалната е достатъчно просторна. Имате голям коридор с възможност да си направите вграден гардероб. Това тук е банята. Душ кабина. И сега вече тук можем да излезем на терасата. Хубава тераса. Ето и самата гледка към морето. Плажът е буквално пред вас. Хубав ден и много настроение. До чуване и до нови срещи.